навечерието на Балканската война бях учител в село Мосубей, Добричко. Около това село имаше десетина вятърни мелници, които започнаха да отпущат крилете си и да замират една след друга. Защото между двете махали на селото вече димеше коминът на една парна мелница. Аз често ходех в тая мелница, защото там винаги имаше какво да се види. Събираха се разни хора, ставаха разни случки. Тук един ден стана и едно убийство. Подобно на това, което се описва в пиесата. Разбира се, нито самата случка, нито самата жена бяха такива, каквито са в Албена. Колкото за името Албена, аз го чух случайно. Миналата година прочетох в един вестник, че при село Надежда, Софийско, влакът блъснал една каруца, която имало един поп и една жена на име Абленка. Името ми хареса. Отпосле научих, че има име Аблена. Но в тая си форма името не ми харесваше вече. Не само, че по-мъчно се изговаряше, но и поради друго. Когато се създава един художествен образ, трябва да се намери име, което най-добре да изразява същността на лицето, да внушава най-пълно неговите духовни и физически черти. Албена. Албени от турски земине. Албена. Защо? Какво има, хаджике? Какво е той? Я чуй, гайда. Бива ли сега да свират гайди? Ние християни ли сме или не? Ама какво? Има ли Господ над нас или не? И питаш още какво има. Ти ако си власт, защо стоиш? Ама какво да правя аз? Ти си власт. Ти трябва да туриш ред селото. Може ли сега да свират гайди, да се пиянствува? Кое време е? Сега е пост. На черква се ходят, те седнали в кръчмата като поганци да ти пият. Я погледни. Какви ниви са, какъв берекет. Утре ще падне един град, да нищо няма да остане. Срам хора. Без грях хора. Млади хора. Млади! Като че ние не сме били млади. Кмете, отвари се, че в селото става нещо. Непътни работи стават. Аз всичко знам. Мислиш ли, че не знам защо синът се наберлията обикаля? И още колко знам, има един дявол в това село. Трябва да му се струшат рогата. Тъй, хаджико, обаче не знаеш какво попримия. Мълчи! Едно време жена, като срещнеше мъж, не смееше да го погледа. А сега набелисала се, начервисала се, изписала вежди като кадъна. Гледате право, че ти се хили. Таква жена има в наше село и търче магарата оставили жените си и хукнали под нея. Господ не град. Камъни ще спусти да ни избие. И ти, кмете, стоиш, нищо не виждаш, а? Ама какво да правя, хаджика? Аз съм кмет, не съм Господ. На бързите жени аз не мога да заповядам. Когато мъжът ти е дърво и не може да изсъди, селото ще изсъди. Казвам ти, да ще се разваля. Хаджика. Че аз за това съм дошъл, бе, аз. Сега ще отида. Върви, не! Върви! Изпъди ги! Затвори ги! Нямат срам. Нямат срам. Нямат страх от Бога.
Байкончо, какво сприкаш само? Бая се за Боги. В една воденица няма ли ред, вземи че я запали. Защо? Зато и 3 дни стана как ви са тука. Един кривач брасно не мога да си сменя. Работа има. Болно имам вкъщи. Има хора не бързат. Го Иванчо се не бирлят, а той пие там в кръчмата, на него свири гайната и като ме гледа, че се мотивира насам нататък, вика Байкончо, аз ти давам да си иди кай си сменя. Казвам някога той, не може кай. Няма нищо те е голяма болката. Не е голяма. Не била голяма. Охо! Къде си се заплеснал, бе, моето момче? Къде гледаш? Коя онаци там, дето ходи из двора? Албена! Не ли гледаш? Не гледам Албена. Луде, не я гледаш. Гледаш как мажат жените, Ти, Гунчо, какво си се замислил като петел на слънце? Да не си болен. Какво пъшка тос, какво има? Не може да смели. Гледай го то как търчиш чувала. Не иска да знае. Кой? Куцър ли? То сон? Та смечка ли? Господ умни му е дал, обаче сила му дал. И как може то кривокрак дявол? Тая грозотия да вземе най-хубавата жена, а Албена да вземе? Хубавата ябълка, свинята и зада. Да си е бил взел, ти що не я взе? И що не я взе? Ти що не я взе? А ти що не я взе? Ти що? Ние не сме от тука, бе. Кой не е ти чул подир Албена? Обаче, като дойде до женене, всеки тегли назад. Таква била, онаква била. Сиреч, излезе дума на момичето на ящат. Ти що не я взе? А ти що не я взе? Ти защо не я взе? Ти защо не я взе? Аз съм даскал. Дадоха я на куцара, колкото да оженят. Ожени мома, да не е дома. Не беше ли тъй? Не знам, мълчиче куцарине. Опа. Куцаре, откъде имаш тази сила? Сила ли ти, бе? Опа. Едно време бях силен аз, ама сега се повредих. Повреди ли се? Кога? Как кога, бе? Аз бях силен едно време. Повдигнах аз един чувал. Ама голям чувал. Имаше барем 10 чиника, а не? 10 чиника! Но ние копеле Коджай Михайловия син, Глигор, викам му... Глигор, абе помогни ми, бе. Не ще да ми помага. Викам, Глигоре, помогни ми. Не ще да ми помага. И аз като се изнервих, като хванах аз... Кой? Григор ли? Кой? Към Глигора чувал ми! Обаче, усетих, че ме поболява нещо. Тук, Къде? Тук. Едно време бях силен аз, ама сега... Колко се е борил куцар по сборищата? Знам. Куцаре! Ида! Гледай, такъв здрав като мечка, обаче бои се от нягова. Слуша го. Бай, Тодоре! Някой каза да дойде да ти смели! Хайде! Аз да вървя да меля. Ела, Гаврилчо, да ми помагаш. Не, аз ще си ходя. Така, бе. Ама как? Айде. Та са
се работи. Не било как да се пие. Що? Що била Великата неделя? Ей, Иванчо, развърни муабета, бе! Ти видя ли на къде отиде? Остави го това кмет, бе, човече. Муабета си гледай, я. Коя е тази? Майче, Албена. Албена ли? Де? Иде. Ах, каква е като царица. Абе, дядо Власио, ти не разбра, бе. По-скоро махай се. Че ти кого бъдеш, бе? Приятелю Ванчо! Мене Албена ми е като дъщеря, бе. Власио, не прави се. Иди в късно. Почепи се. Може да ида, защо да не ида? За три няма какво да правят. Много ти благодаря, Ванчо! Ама аз пак си съм върна, Ванчо! Ванчо! Каква съм? Щях да излея гозбата. Добър ден. Албено, почакай. Искам да ти кажа нещо. Какво ще ми казваш? Няма какво да ми казваш. Бързам. Почакай. За кого е той? За мъжа ми. За куцара. Остави ме, че човека ми е гладен. Искам да ти кажа нещо. Боже, какви хора. Ама и сега ме беше справил един тук, пък други. Че каква замаша да ми спират мъжете в пътя. Няма остави да мина. Тогава ще дойда и аз теб. Не дей, ще оставя ядвето и ще дойда. Ще дойда. Да няма ръка слява да вървиш подир мене ми като... Казвай какво ще ми казваш. Да седнем тук. Ами, ако не види някой? Че кой ще ни види? Как кой? Куца? Нека ни види какво има. Албено, 3 дена, откакто съм тук, не мога и дума да ти кажа. Че как ще дойда при тебе? Какъв си ми ти? Какво ще кажат хората? Остави сега. Ела, седни. Ти обеща да дойдеш в Куца, в наше село, да работите за мен. Защо се смееш? Не се смея, слушам те. Дойде време. Аз за той съм дошъл. Тъй ли? Добре. Ама, Куцар не ще. Така не ще. Иска той, иска. Не иска. Албено, Куца. Остави то с Куца. Ти ми трябваш на мене. Жена ми трябва да готви, да меси хляб. Ти знаеш, че само за жетварите ми трябват по 2 пещи хляб. Две пещи. Аз една пита не мога да умеся, пък той. Ти няма да работиш. Ти ще навеждаш. Ще командуваш. А ти ще си стоиш вкъщи, а? Че какво ще кажат хората? Барем да беше женен. Албено, някой ви дава този ум. И аз знам кой е. Почакай, ще ви дам къща. Хубава ли е? Ще дойдеш ли? Ще дойда. Хубава ли е къщата? Нова къща, отделна. С градинка? С градинка. Божичко Иванчо! Как нямах късмета и аз да си имам една моя къщичка. Този Куцар не можа да предпочита да си направим и ние наша къщичка. Как ми е драго да си имам моя къщичка. Виждаш ли? Такава къща ще имаш. Всичко ще имаш, казвам ти. Ще те закараме в града. Да ти направят дрехи, като награждане. Ще ми приличат ли? На хубава жена всичко й прилича. Ами пари, Иванчо. Пари. Ти само пари да искаш. Хайде, готви си ритвъка.
Не мога. Нали ти казвам, Куцър не ще. Албено, хубава къща ще имаш. Чужда къща. Бе, я ме остави, че и си кажеш да кажа на Куцъра. Какво ще му кажеш? Знам аз какво ще му кажа. Последно те питам, ще дойдеш. Не. Ей го, Куцър. Да, се храните и си върви. Нямаш работа ти тук. А ти какво ще правиш, Куцър? Това и някой ме праща да иде при конете. Хайде, върви. Върви да видя, че си отиваш. Ей, на, отивам си. Няма вече, какво се пие? Свърши се и това изпускахте. И това изпихте, бе. Ванчо, как си? Какво ще правим? Подойдем в кръчмата, ако искаш. А? Вие поприказахте ли си се, Албена? Не ми трябва, Албена! Да вървим в кръчмата. Да вари за тебе. Мога да те кажеш близ. Ще вляза. Хайде, да пием. Господин Иванчо! Кой ще ми смелиш? Какво? Ами че так пост, нали щеше да казваш на Ягова да ми смели? Работа имам, болно имам вкъщи. Кога съм ти казал? Каза ми господин Иванчо. Остави ме, намирай ти. Ей, ти гончо, си да ми потна. Гончо, какво има? Какво има? Кога ще ми смениш, бе, бай Няголе? Абе, нали ти казах, като ти дойде ще ти смена? Ама толкова дни чакам. Хайде, оставим сега. Албено! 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 Де беше? Ей, там до врабата се бях скрила, докато си отиде онзи. Няголе, как се разсърди си на Вирски да видиш. Ти каза ли му как ти заръчих? Всичко му казах, всичко. Той като се разсърди... Няголе, дали няма да направи нещо страшно на този човек? Нищо няма да направи на бързо. Друго, какво приказах? Мъчеше се как да ме придума. Къща щял да ми даде. Не знам какво щял да ми даде. Няголе, наистина ли е толкова богат? Богат. Богат беше баща му. Само за четварите кая ми трябва по 2 пещи хляб на ден. 2 пещи. Той зато и дохожда всеки ден на вданицата. Мери баща, продава го, после пак мери колкото да се намира на работа. Зарад теб дохожда това, Албено. Зарад мене. Барем, хубаво му надумах да ме помни. Няголе, страх ме е. Кой знае какво ще направи? Нищо няма да направи, не бой се. Но... Слушай, Албено. Ако има нещо страшно, то е друго. Преди малко слушах хаджиката. Караш се на кмета. За тебе говориш. Има кая една жена, която разваля селото. Ако мъжа и кая не може да я съди, селото ще я съди. Боже, какво съм направила на тази жена, че съм и като трън в очите? Колко пъти съм ти казал да се пазиш? Не се отпущаш пред когото трябва и пред когото не. Его този Синегирски. И само той ли? Селото шъм за Гаврила, за кмета и за кого ли не. Боже, какви хора! Че аз съм такава, пък весел съм. Какво да правя? Нямам лоша мисъл на сърцето си. А те хората... Кой знае какво си мислят? Добре, ама виж какво приказва. Приказват Няголе. Жените го правят. Жените. От завист го правят. Не ги ли знам аз? Те приказват те, но когато ме видят по-добра от мене няма. Албено, каква си хубава ма. Албено, с какво се вилисваш да си толкова бяла? Албено, с печен орех си пишеш веждите да са такви стънки. Ами, все те ми думат. Албена, каква са Албена? На каква са? Всички искат да са като Албена. Какъв си дявол ти? Но, слушай, Албено, занапред се пази. Виж мене, 2 месеца откакто се срещахме, чува ли се някоя приказка? Ти си хитър, Няголе. Аз
знам какво правя. Слушай мене и нищо няма да се случи. Когато ти си тук, когато те видя, и аз съм весел, и работата ми спори. Не те ли видя, не върви. Ах, няколе, и аз съм тъй. Да не са тези лоши хора, че да си живеем. Няколе, тя да избягаме някъде. Къде ще бягаш? Тук ще спим. Тук е добре. Аз имам план. Знам какво правя. Отде знаеш, че утре тази воденица няма да стане моя. Тук аз да видиш как ще живеем ние. Няколе, че хубаво ще бъде. Ами жена ти? Ами куца? Че ти деца имаш? Остави сега той, ще видим. Всичко ще се нареди, ти само да ме слушаш. А сега иди си по-добре си. Бъдиш ли ме? Не те пъдя, може някой да ни види. Добре тогава. Аз си отивам. Виждаш ли как те слушам? Я виж бе, дядо Власио. Всички къщи са чисти. Всички къщи са измазани за Великден. Само на Албена не е. Албена не бива да си цапа ръцете. Албена е кокона. Ванчо, ама пък е хубава синкуцата. Какво яде, какво пие, не знам. Ден на ден по-хубава става я. Абе ти да не мисли, че заради нея съм дошъл. Селяндурка такава. Че напреш, нали се за нея питаше, Ванчо. Не ми трябва Албена на мене. Куцар ми трябва. Куцар. Господин Иванчо, Ти пак ли? аз ще... Остави ме! Ама аз защото... Махай се. И ти иди намери куцара. Чакай, чакай. Тя пее. Албена пее. Цинковицата пее. Албенке. Албенке. Дъще. Все тая песен. Все тия думи. Куцар ми трябва, мене. Куцар ми трябва. Куцар ми трябва. Куцаре! Ела по-насам. Седни. Доближи се. Слушай какво ще ти кажа. Хубаво си отвори ушите. Глупак. Глупак. 100 пъти глупак. 1000 пъти. Глупак. Кой е глупак, бе, господин Иванчев? Ти! Наведи се. Дай си ухото. Какво? Жена ти ходи с нягова.
Сняго! Слушай, ей! Ти ако се пиян, аз не съм. Махай се, че ще те убия! Не викай! Ще викам. Лъжеш ти откъде знаеш? Цяло село знае. Само ти не знаеш. Като че ли си глух, че и сляп. Ако не вярваш, опитай. Още утре. Приятелите Няго при конете, ти не отивай. Скрий се и ще видиш. Слушай, да не лъжеш, че убивам челяка. Ей! Направи както ти казах. Приятелите Няго утре, ти се скрий. Помни какво ти казах. Хай сега. Прощавай. Албено! Има един дявол в това село. Колко си хубава, Албено! Все тая песен. Албено! Все тия думи. Както се гърчат тези, тъй да се гърчат ергени. Ехи, той нещо няголе, търпи ли се? Сърди се и на тебе. Сърдиш ли се? Защо? Ами че тък му да дойде и ти, върви си. Ами хубаво тогава, аз повече няма да дохождам, що ме пъдиш. Не те пъдя. Казах ти какво има. Заради снощната случка селеница страшно нежени. Хеле хаджийката. Какво приказват сега пък? Приказва, че нощес някой прескочил през Довар област. Сенебирски бил. Боже, как се измислят. Куцар си дохожда нощес. 2 пъти се връща от къра. Ти не ми ли вярваш, Няголе? Вярвам ти. Но сега селените приказват. Ще си отида. Ама хич не ми се отива вкъщи. Нищо не ми се пофаща. Виж, Няголе, да съм тук, да имам там една малка къщичка до воденицата. Ще пея и ще мажа, ще чистя, ще се смея цял ден. Аз за това смятам да направя една малка къщичка. Ти такава с къщичка ли искаш? Няголе, искам. Ами жена ти? Ами куцар? Че ти деца имаш? Ех, и ти. Остави сега, той колко път съм ти казал. Няголе, кажи ми, болест ли е той, магия ли е? Вкъщи не ме свърта, искам тук да дойда. Мисля уж за куцара, а то не за него, за тебе си мисля. Тъй? Тъй е! Ей, сега ще скоча на раменете, ще ти отскубя перча, на очите ти ще издращя. Хубав си! Едно време, когато ергените тичаха подир мене, ти стоеше на страна и само ме гледаше. Че защо не ми казва тогава? Не, каза ми веднъж. На райновия кладенец каза ми Албено да се вземем. Аз се изсмях. Стои забягнах аз. 7 години ходих по чужди зими. Работих. Ожених се, деца се народих. Но все пред очите ми си блати. Колко приказват за мене, а за тебе нито дума. Като рекли всички, Няго е добър, та добър. Такъв си за та, потаен. Не е ли по-добре те? Защо да не знаят хората? Аз имам план. Казах ти, ще си купа земя, добитък. Моя земя, мой добитък. Няголе, че хубаво ще бъде. Смея, а изведнъж ми стане мъчно. Защо? За куцара ми става мъчно. Няма нищо де.
Кажи, какво ще направиш тогава? Кажи, де! Какъвто сенат имаше баща ми, искам и аз да го имам. Моя земя, мой добита, аз да съм си господар. На теб ще ти прилича да си господарка. Няголе, че хубаво ще бъде. Ти да си господар, аз господарка. Що си дошъл тук, върви си? Оцаре, че какво има пък? Върви си, чуваш ли? Няма да си да пък, на! Върви си! Повярвай, какво правиш? Не съм от аз. Тя да си върви. Тя не е жена. Тръгвай! Кучка! Да вземе да ме срами. Честта ми да срами. Като взема аз едно дърво. Ще ти щуша главата като насмия. Абе, я не викай! Ще да събираш хората в панер неща. Що се върна? Те остави колето. Каква стана тая, знаеш ли? Страшна работа. Селото се бунтува и сега иде оттам. Събрали се с всички. Чика гракнали срещу мене. Ще ме изядат. Що, какво стана? Зарад мощната сучка нощта ми скочи от довара на обедения двор. Поне хванаха ми. Те ще го фанеш. Кой ще даде този? Кой друг може да бъде ония Иванчо Сенебирски? А сега кой крив? Кмета! Еле хаджиката! Ога ни помъци, баба! Ама, аз нали че казвам всичко е за Ратона Албена. Ама знаеш ли, що съм дошъл аз тук? Знаеш? Що не му смениш на той на Иванчо, че я се махне вече? Смена, ама не дохожда. Смени му, че я се махне. Добре, щом дойде ще го смачи. Този казах, на онзи казах, не върви. Мога да се смеля и той. Детето ми болно, надви го болестта. Сиромах ли си, никой не те бръсне за нищо. Тому на нягова, бе, бай няголе, колко зърно имам аз, бе? Една шепа. Бе, ти да не си болен, очите ти червени. Големе, стягаме нещо. Железен обръч ме стяга. Боли. Настинал си. Ти си малко вино. Той черно пиперче. Ще те затопча. Та дума на нягова, бе, бай няго ме смели да си ходя. Не може, кажеш всеки на своя ред. Слушай, направи това, което ти казвам. Стопли си малко вино. Тури черно пиперче или отиви чушлета. Ще те затопча. Казват, явила се една бяла лястовичка, ама да слуш бяла като сняг. Тук ме боли. Стягаме железен обръч ме стяга. Ще се мине. Боли. Това е. Той ме прибра. Негов хляб съм ял до сега. Ама пък да вземе да ме срами. Аз него ще го убия. Кого бе куцари, що има? Нищо няма. Глава ме боли. Тя кай лястовичката на 100 години я се появи веднъж и я не, ама казват, че който и от каквато и болест да е болен, оздравявал. Нож. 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 Нож? Не трябва нож. Господ ще ги накаже тя. Абе, байко царе, да беше казал и ти за мен една дума. Какво да кажа? На нягова да ми смели. Я ме остави! Остави ме! Защо те, бе? Защо
ще правим сега? Какво ще правим? Ще почакаме. Че малко ли чакахме? 3 деня! 3 деня. Събота, неделя, понеделник, вторник, 4 деня. И ще натварим Великден тук и ще излизат червените яйца. И после няма да чуем и ние Христос възкресе. Ще го чуем. Има време. Мълчи да не те чуи дявола. Нали дойдохме тук уж за по-скоро? 3 дни чакаме. 3 деня. Събота, неделя, понеделник, вторник, 4 деня. И нещо печелихме ли? Се спечелихме нещо. Най-малкото в кръчмата, село Зеничерк, Синебирски. 5 пъти сме похарчили. Друго? Барем, се нагледахме на оная хубавата, дето всеки ден дохожда тук. Албена. Да те убий Господ. Жената е рибя кост. Като ти заседне в гърлото, ще се задавиш. Ще се задавя. Най-много да задавиш ти, защото си стар. Аз не се задавам така лесно. Виж го. Какво се е умислил този? Като че търси нещо. Умислил си е той. Ума си търси. Не е лесно да имаш хубава жена, я. Хубава е краса, Албена. Остави той сега ти, работа ни чака. Айде, вашите, давайте чувалите и повод, че не чака. Куцаре, я взими внеси чувалите на тези хора, после ще се конете. Няма да ги снема. Защо? Зато и Абе ти лут ли си, да снемаш чувалите, че като хвана на върво? в гъра не отивам. Защо? Ти искаш аз да отида в гъра. А ти? На какво ще правиш? Нищо. Тук ще седя. Абе, я снемай чувалите. Няма да ги снимам. Аз тебе ще те убия! Абе, Чакай, чакай ме! Не те е срам да вдигаш ръка на мене, за дето те прибрах, за дето ти дах хляб. В гъра не отивам! Махай си тогава, върви си. Не тъща тук. Ще сида, бе, ще сида! Само ти ли ще сида? Аз още тук може да си спеша главата. Ама не искам тук. Ще смели. Има време. 5 деня. Албено, тук ли си? Тук съм, Сапке. Еладе. Какво направи ти, Албено? 2 дни не си се видяла. Как е мъжът ти? Болен е. Що му е? Настинал лежи. Няма нищо, бе. Ще му мине. Загрижих се за тебе. Че постой, що стоиш прав? Не, аз бързам. Каква си се умислила, Албено? Не ти прилича тъй, не ти прилича да не се смееш. Каква си, Савке? За какво искаш да се смея? Че как за какво? За каквото сме се смели и други път. Като не те видях вчера и днес, не издържах. Дойдох. Не се притеснявай, на Куцар ще му мине. Аз да си отида сега, после пак може да дойда. Че постой, що бързаш? Свекърва ми чумата да я тръщне. Се гледа къде ходя, що правя. Да си отида, после пак ще дойда.
шеш? Рекох ти позакърпя една риза. Не се шегнеш. Ти за тази грех не знаеш? Куцаре, що приказваш те? Мълчи! Кой беше тук? Савка беше. Никъде да не си излязъл, чуваш ли? Тук да стоиш! Ай тук! Или... Ти мислиш, че е добър, а? Аз не зная, куцаре. Мълчи! Аз ще ви съдя аз. Като кажа хрът! Той ще ви съдата. Куцаре, що правиш тъй? Мълчи! Ти... Никъде да не си излязъл, чуваш ли? Тук да стоиш! Албенки, гостински си, Албено. Ейна, тираните и гаврилица. Мъче, ти си изплакала. Хубава работа. Че като куцар е болен, да не е умрял. Оф, Албенки, като си толкова хубава, защо си толкова глупава? Албено, няма шум, ако си плакала. Не съм плакала. Не ти виждам очите. Кажи сега, какво ти прави мъжа? Как е куцара, Албено? Болен е. Ти ще очаква в въдната стая. Научил се да лежи при чувалите. И нищо не ще. Оф, Бука, той мъжете, кога се разболеят, стават като децата. Ма то не може, той какво е. Чакай да го видя, да го нахокам на бързата. Това е мъжкарка, кметката. Ще бие мъжа. Албенки, ти как си? Нова ли е? Дета е. И вета да е, на тебе си като нова. На тебе всичко ти прилича. Моя керам, кога облека нещо го индика. Я виж, Албено, сета и друго. Има и мене. Нали ти казах, че пак ще дойда? За какво си говорих? Няма да ти кажем. За нищо не сме си говорили, Савки. А ти, да не те е видяла свекървата. Возете, Албенки, ти барем свекърва нямаш. Нищо му няма. Настинал. Как ми се настине, като цял ден носил нещо вали. Савки, ти ли си тук? Почервихте ли яйцата? Червихме ги боломариница, едни яйца станаха огънта. И моите хубави станаха. Ох, как ме и аз, моите пък не станаха. Нямаха работа, ми рекох на Марина да иде да купи боята. За нищо не става. Мете си какъв си думам. Кога една боя не можеш да купиш? Албено! Албено! Куца вик. Иди, Пети. Не е добре, куцар. Огън има, какви му гърдите задушават. Какво му каза? А той какво ти рече? Какво да му кажа, какво да ми рече? Аз му говоря, пък той ме гледа като мечка. Савке, такъв мъж да беше, че се падна. Знаете ли какво? Като идвах насам, видех онзи Синебирски. Минава и гледа. То Синебирски няма ли да се махне? Думам на Марина, кмет ли си, какъв си, накопай го веднъж, ще да миряса селото. Ямо че полумаринице, ча да няма нещо снягла. Нищо. Едно време бяха се любили. Нищо. Марин нали ми каза? Някой си гледа работата и за друго не мисли. И че кога друг път воденицата се е правила такова с хубаво брашно, а? Отслабнала Албена. Още по-хубава станала. Може да се белисва? Албена не се белисва. Дружки сме от малки. Белилото и от Бога герани. Да. Албено, що има? Зариска нещо. Ами, хайде ние ще си вървим, че и на черква ще ходим. Ти не бъди грижи, куцар ще оздравее. Спокойно, Албено. Хайде, здраво. Аз може пак да дойда. Кой беше тук?
Ти да чуваш ли? Тук да стоиш. Ще учиш. Конци ми трябва да мене. Конци ми трябва да мене. Да, от тук. Така. А така насам. После така. От тук. От тук, да. На така. Ти никъде да не си излязва. Чуваш ли? Тук да стоиш. Не щях да се отбия, ама видях там Гаврилица и още една. Приказват. Не де, баба ми, де си ходила? Моето ходенето за гробищата съм аз. Ами Господ не ме прибира. Ами Стопанина ти бил болен. Как е? Зле, баба ми, много лост, като че ли го хвърля. От огъня е Албенки. Кога човек има огънта е? Как си, куцаре? Как си, сине? Огън има. По очите се познава, че огън има. Анабела! Събери се едно друго и утре отиваме в Синебир. При Иванчо. За него ще работим. Огън има вълнува. Ще ходи. Къде ще ходи? Баба ми, усилва го, какво ще правя? Нека си поспи, нека. Ще му мине. А уния там приказват. За тебе приказват, дъще. Удумват. Я слушай какво ще ти кажа. Каквото ти е писано, то ще е. Каквото са ти урисали орисиците. Лоша ли си? Не си. Лоша си, че си хубава. Не си крала, не си убивала. Бог кога даде някому много хубост, праща и напаст. Аз имах една братова дъщеря. Диманка се казваше. Той си отиде, защото беше хубава. И какво остана от нея? Нищо. Една песен ни извадиха и туито. Но с тебе не е тъй, Албенке. Само с тебе не е тъй, дъще. Няболе, кога дойде? Как дойде? Да не те е видял някой? Що прави куцар? Спи. Болен ли? Няболе, че е болен е, ама само това да е. Аз знам какво вършите вие с Нягола. Иска да те убива. Що е поводял този човек? Как се заканя? Нищо няма да прави. Ще го направи, Няголе. И тебе ще убие, и мене ще убие. Няма да го направи спокойно. Вика ми, събери едно друго кай. И утре отиваме в Синебир при Иванча, там ще работим. Не може да бъде. Той само го казва, няма да го направи. Ще го направи, Няголе. Не бива да го прави. Мъж ми трябва да го слуша. Той няма да стане. Толкова пак стои на пътя ми като камък, какъв тук може да го направи. Може да ме убие. Ако не ме убие в тиската, заведе си Синебир. Стига! Той трябва да го изла петата си! Няголе, не дей, моля те! Болен е, нито ще те разбере, нито ще те послуша. Аз ще го накарам да ме послуша. Аз или ще го накарам да стои тук или... Няголе, не дей, моля те! И ти си, Няголе, и ти си. Колко слуша това? Моля ти се, Няголе, не дей. Моля те, Няголе, не дей. Анабела!
Камбаната бие. Някой трябва да е умрял. Никой не е умрял. Грешни сме ние и забравяме, че на днешния ден Господ е умрял. Знам аз той, ама тази камбана е за друго. Абе, Куцар умрял. Как тъй? Що? Въобще се стигнал, усилил го. Не можал да си поема дъха и умрял. Брей! Такъв як човек. Як обаче, като дойде смъртта не пита. Отведнъж падне и се повали като дърво треснато от гръм. Говоря, за какво говорите? За Куцар приказваме Бог да го пусти. Куцар! Какво е човека? Пайжена, конец, скъса се и туйто. Умрели си умрял, обаче живите трябва да ядат. Няголе, знаеш ли защо съм дошъл? Кажеш, даскали. Ами, как е? Ще мога ли да си посмеля? Знам, я да сме. Куцар умрял, а? А сега, кой ще вземе оная хубавата? Албена? Че вземя ти, бе! Гайда, няма цвирка иска! Слушай, момче, ставай да си вървим, не ми се харесва тук в това село. Как сме дошли, сумът и народ се извървя, 100 мъже минаха, биха се, караха се, все оная хубавата Албена между тях. Гона, Куцар умрял, на разпети петък да умре човека. Много грешен трябва да е бил. Може и праведник да е. Няголе? Няголе? Няголе! Защо си дошла? Няголе, защо да не дойда? Като чух, че Куцара е умрял, сърцето ми се обърна. Помислих, че тук на воденицата е умрял. Да си стоял вкъщи. Как да седя? Мало и голямо излязло. Като се разтичали хората, развикали се. И знаеш ли някога какво приказва? Разбрало се, че Куцар не е умрял. Куцар го убили. Баба ми така казала, навънча майка му. Дали се е неели, каквото има мъртвец. Отишла тя, покъпала го, ама забелязала, че имал сини дънки по шията. Тогава се арестувахме из Албена. Как ми се обърна сърцето, като чух Няголе. Нищо няма, а пък ме е страх. Цяла нощ кучето е било, вратата се блъска. Мълчи! Не искам да се чувам. Не думайте. Сънувах, че съм отишла за пръст, влязла съм в дупката и изведнъж пръста се събори. Събори се... ти! Само глупости дръкаш. Какъв си станал, Няголе? 2 месеца откакто дошли тук сладка дума не ми казваш. Такъв си станал. Какъв съм станал? Не си дохождаш. Не поглеждаш децата. Вкъщи си като гостин, Няголе. Виждаш си, че имам работа. А хората приказват. Ей, сега като идех насам, чух Гаврица света приказва. Какво приказва? Знам ли? Чух само Няго, Албена, Няго, Албена. Преди 7 години. За какви 7 години приказват, Няголе? Нека приказва. Аз трябва да вървя. Къде ще ходиш великдените? Имам работа в града. Един прикото нещо да спът. Остави. Няма да. Стой си вкъщи. Великдените. Децата ще се радват. Мамо, дайте ще се бъдете обеда в града, ще се погледам. Няма какво гледа. Идете си вкъщи. Идете си вкъщи! Идете си вкъщи! Ще си ида. Оставих децата си. Как ще
Албена? Чакай, преоблича се. Най-хубавата премяна се слага. Свекърва ми каза. Та спуста Албена. Вкъщи умряла лежи. Тя за хубаво смисли. Пременя се тя. На месилото ще я пременят нея. Их, не думай ти тъй. Добра е тя Албена, ама на. Добра е тя. Добра, за гроба. Шумата не зна да убий мъжа си на разпети петък да го убий. И се чудим, че вали град. Не град, Господ огън ще ни изпрати от небето. Дядо Васио, какво тук махаш? Махам аз. Гледам дали ще я стигна да я цапардосам таз ги виндия. Кмете, аз тебе търся, кмете. Жива рана, как се лекуваш? На горещено желязо. Кажи ми сега, имала ли съм право или не? Ще ли били да я карат в града да я съдят? И защо ще я карат? Защо ще я съдят мястото и ние тук? Жива да я ударят, с камъни да я убият. Той не може, закон има тук. Закон? Кара тя! Закон? Карата Албена! Иди, Боже, колко е хубаво. Плакала е. Мария Албено. Нали здрасте, какво направи Албено? Прощавайте. Млада съм. Сгреших. Абе, момчета, бе! Абе, не я давайте, бе! Не я давайте! Какво ви е селото без Албена? Какво ни е селото без Албена, бе? Няголе, какво правиш там? Я се махни. Няма да се махна. Аз убих куца. Няголе? Още веднъж ще питам. Ти ли уби куцара? Аз убих куцар. Водете ги!